ускори процесите по изграждането на национална детска болница. Това стана ясно след среща между представители на служебното правителство и лекари след скандала с решението за строеж на частната болница «Мама и аз». За развитието на казуса сега от Кристина Лобантова. Здравей! Добър вечер. Преди минути стана ясно, че служебният премиер Димитър Главчев е подал сигнал до прокуратурата по случая с разрешаването на строежа на частната болница «Мама и аз». Освен това, Главчев е възложил и на ДАНС да провери действията на Здравната каса, Медицинският надзор и Здравното министерство в целия процес подаване на разрешение за изграждане на частната болница, в която беше анонсирано, че ще има няколко детски звена. Припомням ви, че до тук се стигна, след като първоначално Министерският съвет даде разрешение въпросната болница да се строи, а ден по-късно това решение беше отменено. Също така, в резултат на цялото напрежение около този казус, бяха проведени срещи с педиатри. По-рано през деня в Министерския съвет зад мен имаше среща между служебния премиер, министърът на здравеопазването, министърът на финансите и педиатри. Ето още от днешния ден. До края на месеца ще започне събаряне на сградите в терена в столицата, където ще се строи бъдещата педиатрична болница. Направен е избора на изпълнителя по събарянето на сградите, така че до края на месеца това ще бъде първата и важна стъпка. Отпуснати са и пари за апаратура, която липсва в сега действащата педиатрия, професор Иван Митев. Всичките въпроси, които поставихте и за рентгена, и за скенера, и за ремонта на интензивното отделение, ще ви бъдат осигурени. Говорихме, че детското здравеопазване е задължително да е държавен приоритет, и то на практика, а не само на думи. Пред проекта за национална педиатрия продължава да стоят редица проблеми, за които държавата не поема конкретен ангажимент, заявиха от Обществения съвет за изграждане на национална педиатрия. Сред основните остава недостигът на лекари и липсата на ясна политика как ще се справим с него. Не сме голяма страна, за да си позволиме две детски, взимам пример, кардиологи. Ето това е здравната карта, тя трябва да каже, имаме нужда от една кардиохирургия, ние имаме нужда от еди колко си легла детски неврологични, а не да дава разрешение да се строят едни сгради, в които ще се напълнат с нещо, което няма да е истинска работа, защото няма специалисти, няма сестри и няма да поемат тежките случаи, бъдете сигурни. Общественият съвет е изискал документите по въпроса с частната болница «Мама и аз». Защо всъщност тя беше одобрена и след това изведнъж беше оттеглена? Искрено се надявам, че това е последния път, в който ние имаме нужда от скандал, за да дойде на дневен ред темата за болницата и крачките напред. И днес от служебното правителство не дойде конкретен отговор защо първо разрешиха, а после спряха строежа на болницата. По-рано инвеститорите излязоха с позиция, в която питат какви са фактите, които, цитирам, застрашават националната сигурност, за да сезира Главчев, ДАНС и прокуратурата. И отново поканиха служебния премиер на посещение в болница «Мама и аз» в Плевен.